Уважаеми представители на Висшия адвокатски съвет, благодаря първо, че приехте поканата за тази среща. Знаете, че още през септември миналата година в обръщението си пред Народното събрание се обявих за необходимост от промени в Конституцията. А през ноември инициирах и широк обществен дебат, още преди препоръките на Венецианската комисия. Използвам, че медиите са тук, за да заявя много ясно, че за тези промени правя договорки единствено с българските граждани, чрез българските обществени и съсловни организации, българските институции. Ако някой друг прави някакви други уговорки, искам да напомня, че единствено българските народни представители и българският президент са оправомощени да инициират промени в основния закон. Разбира се, можем да изучаваме чужд опит и чужди модели, но решенията трябва да вземаме сами. Другото е доброволен отказ от суверенитет. Срещата ни днес е важна, защото целта на тези консултации е да се открият проблемите и възможните решения. Не само в правосъдната система, а и в редица други важни области. След 30 години преход и дълбоки социално-икономически промени са тресени. Днес търсим отговор на въпроса дали Конституцията ни гарантира с достатъчно надежност правата на личността, защитата на собствеността и независимостта на съдебната система. Дали е надежна бариера срещу погазването на разделението на властите, колективната безотговорност и авторитарният произвол. Една от основните задачи на нашата Конституция е да установи правата на гражданите. Българската адвокатура за последните три десетилетия натрупа един солиден опит в отстояването на правата на българските граждани по тази Конституция. И често се явявала последна бариера пред беззаконието. Затова и вашето мнение е важно за нас.